Стопанството на Иванов Къмпани в Северна България разчита на почвообработващи машини Амазоне, за да адаптира производството си към промените в климата. От есента на тази година в полетата в село Водица, община Попово, работят две нови комбинирани дискови брани – Амазоне Цеос и Амазоне Катрус Хиксел. Работим около 14 000 декара в момента, 15. Основните култури работим – слънчоглед, царевица, ечемик, пшеница, рапица и люцерни. Люцерните ги сеем за наше ползване, защото имаме и животни, имаме 400 овце. Още от 2007 година стопанството си партнира с Rapid КБ, като изцяло оборудва автопарка си с трактори и комбайни клас. Прикачният инвентар е Амазоне, техника, на която управителят Иван Иванов и екипът му гласуват пълно доверие. Към тракторите и към комбайните всичко е на фирма Амазоне, която фирма за мен е една от най-добрите фирми за такъв инвентар за земеделието. В землището на село Водица екипът на Иванов Къмпани вече работи с Амазоне Катрус Хиксел 7003 2TX, комбиниран инвентар, който съчетава сечка и дискова брана с голям захват от 7 метра. Машината спестява една обработка и води до по-ниски разходи, а тежкият валек улеснява подготовката на почвата дори в сухи години. От тази година в стопанството вече разчитат и на комбинираната дискова брана Амазоне Цеос 4002 TX. Машината е прикачена към трактор клас Аксион 950 с мощност от 410 конски сили, който се справя отлично с тежките полупланински терени в района. За пръв път купуваме такива тежки техники, но сега се ореши. Напред смятам изобщо да не оря. Поради климатичните условия плуговете се скъсват. Изобщо не може да се работи при тия суши и никой не може да каже кога ще продължат. Амазоне Цеос съчетава дискова брана и продълбочаващи работни органи, които обработват почвата на дълбочина до 30 см, без да обръщат плодородния хумусен слой. Това е щадяща обработка, която подпомага влагозапасяването. При предсеитбена подготовка за рапица, двете машини се комбинират отлично. С Амазоне Цеос от една страна се прави по-дълбока обработка с продълбочаващите работни органи, а с дисковата брана се подравнява повърхностния слой на почвата. В същото време сечката на Амазоне Катрус Хиксел насича растителните остатъци, в случая от слънчоглед, след което дисковата брана обработва почвата и ги умесва с нея. Катрус Хиксел е оборудван и с тежък метален валяк, който в сухи условия подпомага допълнителното надробяване на почвения фрагмент и подравняването на терена.